Какво ви накара да потърсите езиков курс за детето си? Аз съм човек, който се занимава с реклама и за мен общуването винаги е било нещо, което е много важно. И винаги съм смятал, че едно от нещата, на които трябва да науча моите деца е как те да общуват максимално добре. И някак си владеенето на чужди езици е много пряко свързано с тази тема, така че за мен е много важно още от малки те да имат досег до чуждите езици и разбира се една подходяща среда, в която да ги обучавам. Как се справи детето ви с предизвикателствата? За мен едно дете трябва преди всичко да му бъде интересно това, което прави, и двете ми деца се въодушевиха изключително много от посещението на тези курсове в интелект, така че беше им интересно, зарибиха ги, а това е най-важното. Как усетихте, че детето ви има нужда да посещава езикови курсове? Тъй като те посещават английски език, истината е, че английски език в момента е навсякъде. Той е в дигиталното пространство най-вече. Разбира се, моите деца са родени в тази среда и много активно я използват. Разбира се, учат език английски и в училище, но не смятам, че нивото, което те получаваха, беше достатъчно добро, за да се справят. И това ме така провокира да потърся и друго решение. Какви промени или подобрения усетихте в детето? Може би най-важната промяна е, че те започнаха да учат език с голямо удоволствие, да ходят на уроци с голямо удоволствие. Така, особено едното ми дете се налага веднага след училище да отиде в този курс, което е малко предизвикателно, тъй като когато си на 10-11 години и се струпа толкова много часове учене, това винаги малко или повече така води до едно неудовлетворение и мрънкане, ще кажа. Много съм радостен това, че те отиват с много голямо желание и интерес на уроците в интелект. Как бихте описали отношенията към децата в нашата школа? Приятелска, и това за мен е най-важното. В крайна сметка понякога можеш да кажеш на едно дете, че то не се справя добре, или да го насърчиш да бъде по-взискателно, по-усърдно, с усмивка на лице, и това е много ключово. Там го има със сигурност. Бихте ли избрали отново интелект и защо? Със сигурност, първо заради атмосферата, второ като човек, който малко или повече работи много в маркетингова среда, за мен е изключително важно, когато едно нещо е добро, то да се подкрепя, да се развива, така че да, определено бих избрал интелект отново.